изводите от катастрофата в Хитрино, които трябва да се направят? Със сигурност трябва да се направят изводи, макар че едва ли момента е най-подходящ. В момента има от други спешни неща, които трябва да се направят. Най-вече обезопасяването на района. След това идва ред на подпомагането, за да могат хората да се върнат по къщите си, да се ремонтират тези, които подлежат на ремонт и да се строят тези, които са напълно унищожени. Иначе и за технологията на спасяване могат да се правят изводи, макар че този път сравнителен план за системата се работи по-добре от когато и да било. Както разбира се, вероятно изводи по отношение и на транспортирането на опасни товари, и поддържането на подвижен състав, железен път. Има време за анализ. В момента приоритетът е друг. Сега, вие като човек така с афинитет към анализите, поглеждайки всичко това, което се случва, особено както го поглеждате в цялост, какъв извод си правите? Инцидент, катастрофа, каквато може да се случи винаги и във всеки един момент, или натрупване на системни грешки? Едното не изключва другото. Понякога бедствието, катастрофата или в резултат на нелепа случайност, или натрупване на системни грешки. Само че аз съм против разговора, където някой разбрал, недоразбрал, в моя случай разбира се не е такъв, само гледайки телевизия се произнася какви са причините за този злощастен инцидент. Да не забравяме, че кой е виновен и каква е причината, има кой да се произнесе. Това ще бъде съда, след като прокуратурата повдигне обвинение, което при щетите и жертвите, които има, обязателно ще се случи. Това се прави на база изключително прецизни следствени действия и се надявам, колкото може по-скоро, прокуратурата и след това съда да се произнесат. Това ще бъде произнасянето по това каква е причината. Добре, обаче това, което се случи, и склонен ли сте да се съгласите и с тезата на Каракачанов, че трябва да сериозно да се помисли по въпроса за инвестициите в железопътната инфраструктура, защото много години назад можем да си признаем, че не е правено нищо. Да си спомним кога започна модернизацията на железопътната линия между София и Капитан Андреево и в какво състояние дълги години... България изкара почти повече от две десетилетия, без каквито е било сериозни инвестиции в ЖП инфраструктурата. Такива се правят едва последните 6 или 7 години, като се ползват средства от Европейския съюз. Не само за ремонт, не само за рехабилитация, изграждането на нови високоскоростни трасета. Такива са основно, на модерна инфраструктура, каквато има навсякъде в Европа. Такива са основно на юг и въпросът не е само да се мисли. Въпросът е да се действа. Големият проблем е, че както във всеки друг сектор, нуждата от пари е от порядъка на десетки милиарди. Както и във водния сектор, например. И при всяка водна криза, където дадено населено място няма проблем, повдигаме въпроса, само че парите, които са нужни за решаване всички проблеми във водния сектор, са при над 10 милиарда. Ние имаме една десета от тях като европейски пари. Може да добавим още няколко стоти милиона от държавния бюджет. Сходна е ситуацията, когато говорим за ЖП инфраструктурата, въпреки всичко изградено. Ние съвсем скоро ще имаме ЖП магистрала между София и Бургас. Само че ако искаме да направим същите инвестиции на север, това са още десетки милиарди. Примерно само рехабилитация, изграждането на нормално ЖП трасе между София и Видин струва 2 милиарда и половина евро. 5 милиарда лева. Това са огромни инвестиции. Огромни. Добре. Което няма как да се случи за година или две и няма как да се компенсира този период от 20 години преди това, където са правени само кърпеж. Да, вице-премиер сте в две правителства. Не, само в едно. В първия кабинет Борисов също бяхте... Бях министър. Министър, добре. Министър, участник сте в две правителства. Факт. Имате ли вие лично за вас отговор на въпроса, защо сме го докарали до тук, че във всички сектори да сме изостанали с инвестициите и с модернизацията им? И сте прав, и не сте прав. Хубаво, вие казахте два основни сектора. Водния и железопътната инфраструктура. Може да добавим и пътния, и сектора отпадъци, и публичната инфраструктура. Да, ето. Виждате, че хубаво. Не са чак всички, но едни така основни сектори, които влияят пряко на инвестиционния, на бизнес климата в страната. Особено транспортната инфраструктура. Така.
Не и водната инфраструктура. И водната. Сега, извинявайте, обаче, какъв завод ще построиш в северо-западна България, например, при положение, че трябва да направиш септични ями? Нали? Малко безумно звучи. И аз не виждам инвеститор, сходна който ще се хвана. Ситуацията с транспортната инфраструктура, какъв завод ще направиш, ако няма път до съответния имот? Така. Сега, защо сме го докарали до тук? Вие имате ли отговор лично за вас? След като присъствате в две правителства и така сте имали възможност да се запознаете с нещата, които са правени в годините от 90-та. Аз казах, че сте прав и не сте прав. Защото сме изостанали спрямо желанията и нуждите. Те винаги са по-големи, отколкото възможностите. Наред с това да си припомним, че особено след членството на България в Европейския съюз, наистина милиарди са инвестирани в различни типове инфраструктура. И реален прогрес има. Ние имаме цели сектори, където проблемите до голяма степен са до голяма степен. Може би не напълно са решени. Давам ви един пример сектора отпадъци. Ако България работи умно и по добрия начин, може би след няколко години голяма част от проблемите в водния сектор ще са решени. От гледна точка на достъп до питейна вода, от гледна точка на канализация. Ако България умее да управлява добре бюджетните си приходи и да ползва европейските пари, до голяма степен в рамките на следващите години могат да бъдат решени основните проблеми в сектора транспорт, говорейки за пътната инфраструктура. Но всичко това отнема време, необходими са системни усилия и са необходими не обговарянето на лесния, на системни мерки, които може би не звучат толкова атрактивно като лесните решения, но пък дават резултат. Еде, обаче сам казвате, че това всичко се случва след 2007 година. А какъв извод да си направим? Преди това е имало само някакво пребиваване във властта, без мисъл за стратегически неща? Или не знам дали имаме времеви ресурс да направим детайлен политически и икономически анализ на годините преди това, но по мои спомени, защото пък в част от тези години аз съм бил по-скоро в крехка възраст, голяма част от усилията бяха свързани с пренареждане и преустройване на държавата. Освен това, си спомням, че няколко пъти имаше правителства, които трябваше да се справят с последиците от тежки кризи, включително и финансови. Практически да се преустройва държавата наново. Периодът на модернизация на страната, това, което говорим, реално започна след с истински темпове в края на миналия, началото на този век. Така, сега мандат. Вие сте от хората, които винаги сте изразявал публичната си позиция да се ходи на избори. Какви са шансовете обаче на реформаторите заедно с вас да съставят правителство в рамките на този парламент? Моята оценка е, че шансовете са скромни. Уточнявам, че ние от колегите от Реформаторския блок не сме получавали конкретно предложение. Как те си представят нещата? Детайлен коментар може да бъде направен, когато има предложение от тяхна страна. Те да кажат, уважаеми колеги, ние се представяме такъв кабинет, който ще бъде избран с такава подкрепа и най-вече кабинетът да бъде с определен състав. В крайна сметка, когато говорим за подкрепата за кабинет, това не може да е абстрактна подкрепа, дайте да направим едно правителство и да го подкрепи този. Включително трябва да се коментира и персонален състав. Това не е дирекция в администрацията и там да има някакви безименни експерти или чиновници. В политиката, освен експертизата, има огромно значение и лидерството. Както на ниво министър-председател, така и на ниво секторно лидерство, всеки от министрите. Ние не сме чули коментар по темата, какви са техните виждания, кой ще отговаря за всеки от секторите, най-вече кой ще отговаря за кабинета. Еми ето, вчера Румен Христов каза, ГЕРБ предлагат министър-председател и министър-председателят, който ГЕРБ предложат, предлага състав на кабинета, защото това е негова отговорност. Не си го представям. И ще ви обясня защо. Във властта трябва да се влиза през официалния вход. Тоест, когато си получил ясна подкрепа на избори, имаш достатъчен парламентарен ресурс или след сложни преговори на база, ясни принципи, ясни цели, е образувано достатъчно мнозинство в парламента, което дава шанс и възможност да бъдат реализирани тези приоритети, да се направи правителство. Влиза се през официалния ход, ясно е кой носи отговорност, се прави правителство. Един подобен вариант малко ми прилича на шмугване през задния ход, което едва ли е добър стил и стандарт в политиката. Сега, процентно, вие как залагате нещата?
Аз не обичам да залагам, не се занимавам с хазартни игри. Как ги определя? Нека да чуем какво е предложението на колегите, макар че всичко това се случва и на фона на други приоритети. Нищо, че това са последните дни на това правителство. Министър-председателя е на съвет. Няма да коментирам всички ангажименти, които имаме по отношение на трагедията в Хитрино, но тогава, когато е възможно, утре, уикенда или в понеделника най-късно, ще чуем какви са предложенията на колегите. Подчертавам, отнасям се с уважение и сериозно към амбицията. Ние не може да кажем не в аванс, но наред с това, дори без да обсъжда на темата в какъвто и да било формат, аз имам право да изразя скептицизма си.